Слушайте, сега няма интро. Отивам и ги разпуквам отро. Дигай си Дигай си ръце. ръцете, дигай си ръцете. Абе стига си бягал бе брат, прибава ситуацията, стига му. Дигай си ръцете. A few moments later. Брата, Да. слизай, Буку. Еба майката бе, помярши ман. Говоря още Букук. A few moments later. Себете! Пичове! Какво правите? Аз знам какво да се разпи. Да, нарочно. Пускам мотор. Еми като ги вкарам тогава да ги пише. Аз ти казах всеки път като A few moments later. Айде бе! Ма не знам бе брат, е така влизам в града и ми пише, че съм на 30. Абе, ние двамата, чакай бе. Що вадиш помпа бе, свиня? Може да ми махне задачите, защото тук един от мен се опитва. Обаче... и ето, Джо беше един без причина. Що се назадачи? Ама не знам бе брат. Също да. Остави човека бе, лайно. Meanwhile. Приятел, Кажи бе брат. можеш да ми дадеш малко пари за да се пребека, че приличам на клошар, моля те. Какви пари бе брат, аз тук ще влезнем в сървъра. И па мен какво ме интересува, че тук ще си влезна в сервера, дай ми пари. Ага бе, стисня. Дай си парите да не те изсипя. Какво викаш? Да си дадеш парите да не те изсипя. И за какво ще ме изсипваш? Базикам те, брат, ага дай ми пари, че мязам на клошар. Приличам на тебе, ага дай ми. Ехо! Аре си пи ме, сега ще извикам моите хора. Не! A few moments later. Аре да се мръднем, братле. Свиня, я не знаю, но. Пески кючека! Пишете там на топалка и да спори да се оправя за това. Искаш ли бе? Свиня. Ще те бодна, искаш ще те бодна. Искам лана с много. Тута, лана с много, тъми. Цак! Как се кажеш ти? Митко. И ще те се понисам, Митко. Не брат, не искам. Трима даже, Андрейка, моля ти се. Ох! A few moments later. Охо! Ето скоро пред главата. Кара. Как ти братче да е мой шофьор? Аз пари за билетче искам. A few moments later. Деликатес житница! Давай скоро! Але! Сетне го бия! Мале! Стой, Павле, бей! Какво да дигам? Бей! Какво да дигам? Вземи! Мари! Махи се оттам! Вземе да... Бия!